Слава на Бога! Както ви казах, преди молитвата, тази глава, която прочетохме от Исус Навиев, втората глава, спокойно може да послужи за сценарий на един духовен шпионски трилър. Защото тук става въпрос за шпиони, става въпрос за държавна измяна, става въпрос за уговорки между двете страни, за преследване. Разбира се, в центъра на всичко стои една жена, при това със съмнителен морал, която обаче става героиня на вярата. И това е интересно от богословска гледна точка. Казва се в първи стих: тогава Исус Навиевия син изпрати от Сетим двама мъже да се гледат тайно и каза: идете, разгледайте земята Ерихон. И те отидоха и като влязоха в къщата на една блудница на име Раав, престояха там. Разбира се, този филм, за който говорих, че може да се направи, трябва да бъде забранен за деца до 12 години, защото тук става въпрос за един публичен дом, където са престояли тези шпиони, но Библията е честна книга. И тя говори явно за греха и говори явно и за спасението. Слава на Бога за Неговата милост. Библията заявява фактите открито, такива каквито те са. И тук професията на Раав не е спестена. Тя е наречена блудница. Това означава проститутка, жена, която продава тялото си за пари. Нещо, което беше забранено от закона и продължава да е забранено. И Божието Слово ни казва: бягайте от блудодеянието. Защото всеки друг грях, който човек би направил, е извън тялото, но който блудства, той се грешава срещу собственото си тяло. Въпреки това обаче Раав се казва, че тя беше такава жена. Йосиф Флавий се е опитал да прикрие този тъжен факт, наричайки я не блудница, а ханджийка, че била собственица на страноприемница. И това вероятно истина, обаче в древността тези два термина ханджийка и блудница са били просто взаимно заменяеми и се остава факта, че Раав е била жена с покварен морал. И тъй като тя имала възможност да приема гости, съвсем естествено е било съгледвачите на Исус Навиев да отидат именно при нея. Ерихон е бил малък град и страноприемницата на Раав вероятно е било единственото място, където е можело да се преспи. Разбира се, еврейските шпиони не са се интересували от намирането на блудници, те са се интересували от обещаната земя. Те са знаели обаче, че именно покварата на народите, живеещи в Палестина по това време, е била причината Бог да ги унищожи и да вземе земята им. Но от друга страна, никой не би бил подозрителен от това, че някакви мъже влизат и излизат от Раавовото заведение. А и няма по-добро място за събиране на информация от един хан. Освен това, къщата й позволявала лесен начин за бягство, тъй като се намирала на градската стена. Според равинската традиция, Раав е била една от 4 най-красиви жени на света. Нейното име Раав означава широко, пространно място, празно място, широта, простор. Въпреки физическата си красота обаче, Раав беше грешница и вътрешно тя беше празна. Известният философ и математик Блез Паскал е казал, че в сърцето на всеки човек има вакуум с формата на Бог, който само той може да запълни. И наистина, днес има много хора, които са красиви, които имат богатството на този свят, които са известни. И въпреки това, те са грешници. И въпреки това, те имат нужда от спасение. Въпреки това, техните души са празни и те имат нужда от Бога. Историята за спасението на Раав, като историята за всяко друго спасение, е история за Божията благодат. И тя удря всеки легализъм. Значи легализма, това е
учение, според което човек се спасява със собствените си дела, с изпълнението на закона. Законничество. Но Божието учение е, че ние не се спасяваме чрез закон, но ние се спасяваме даром по благодат. Ние не заслужаваме спасението си. Някой може да каже, как може да се говори тук в Библията за проститутки? Как може тук да се говори за грешници? Но Бог е милостив. Слава на Бога. И Той е избрал целия град да спаси една блудница. Халелуя! Може би ние бихме избрали някой друг. Може би ние бихме избрали някой по-достоен. Но не и Бог. Той избира слабите, Той избира немощните, Той избира нищожните, Той избира презрените неща в този свят, за да покаже славата си чрез тях. Алелуя! А и никой не може да каже, че няма грях в себе си. Защото Исус каза, ако някой само погледне на жена по причина да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Така че Исус и Бог се интересуват не от нашето външно поведение, но Той се интересува от намеренията на сърцето ни, от мотивите на сърцето ни. И Той търси съвършена чистота в нас. Английският проповедник Чарлз Спърджън веднъж казал следното: толкова се радвам, че Бог ме е избрал преди създанието на света, защото Той никога не би ме избрал след като съм се родил. Не, че Бог не е знал какви ще станем след като се родим. Не, че Бог не ни е избрал и след това. Но това, което подчертава Чарлз Спърджън е, че от момента, в който ние се родим, ние започваме да грешим. От момента, в който се родим, ние сме грешници. И поради това, нито един от нас не е достоен за спасение. Но слава на Бога за Неговата благодат и милост. Защото Божията благодат ни обгръща винаги точно там, където сме и в каквото и състояние ни намери. Вижте, Бог не ни каза първо да се оправим живота си и после да дойдем при Него. Но Той ни призовава да дойдем при Него такива каквито сме. Той не ни казва, престани да грешиш и тогава ще дойда да те спася. Не. Той нахлува в нашите грешни животи и ги променя отвътре. Божията благодат не е за праведните, а за онези, които се нуждаят от нея. За онези, които са готови да се признаят за грешници. Слава на Бога! Има случай в Новия Завет, в който се говори за същото нещо. Там се говори за една жена, която беше хваната в самия акт на прелюбодейството. Докато тя го извършваше, тя беше хваната. И те я доведаха и сложиха при Исус и казаха, какво ще правиш тази жена? Защото те знаеха, че законът заповядва такива да бъдат убивани с камън. Исус започна да пише по земята. И ние не знаем какво пишеше. Но след това Той се изправи, ги погледна и каза, който от вас е невинен, нека пръв хвърли камък върху нея. И пак се наведи на земята и пишеше. И се казва, че всички започнаха да се тръгват, като следваха от по-старите към по-младите, защото по-старите повече бяха сгрешили. И той каза, никой не те осъди. И той каза, нито аз те осъждам. Халелуя! Слава на Бога за Божията благодат и милост в Исус Христос. И той каза обаче, иди си и не съгрешавай вече, защото това е другата крайност. Обратното на законничеството е беззаконничеството. И Бог не желая ние да бъдем нито законници, нито беззаконници. Бог не желая ние да си мислим, че поне сме спасени по благодат, може да си грешим. Не. Ние трябва да живеем свят живот. Ако обичаме Бога, ние ще го правим от любов към Него. Ние виждаме, че в крайна сметка Рав се промени. Но Бог избра за спасение. Себеправените няма да получат Божията благодат. По този повод Исус каза притчата за фарисей и бирника. Бирника, който беше грешник, понеже той насилваше хората да вземе повече данъци, за да може да запази за себе си, и той беше мошенник. И Исус си каза притча за фарисей и за бирника. В Лука 18 глава 9 до 14 стих. И на някои, които уповаваха на себе си, че са праведни и презираха другите. Може би някой си казва аз не съм като този или като тази. Нека Бог да ни пази от едно такова отношение, защото това е духовна гордост.
Но някои, които уповаваха на себе си, че са праведни и презираха другите, каза и тая притча. Двама души влязоха в храма да се помолят. Единият фарисей, а другия бирник. Фарисеят, като се изправи, молеше се в себе си така: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци. Грабители, неправедни, прелюбодейци и особено не като този бирник. Да някой може един бирник така: благодаря ти, че не съм като него. Постят 2 пъти седмицата. Давам десятък от всичко, що придобия. Вижте, той разчиташе на собствените си дела. А бирникът, като стоеше издалеч, той дори не щеше да отиде напред в храма и не щеше нито очите да подигне към небето, но удреше се в гърдите си и казваше: Боже, бъди милостив към мене, грешника. Той търсеше Божията благодат. Исус каза: казвам ви, че този слезе от дома си оправдан, а не онзи. Защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се възвиси. Слава на Бога! Бог не отдава значение на обществените различия. За Него няма безнадежни и невъзможни случаи. Той е Бог, който оправдава нечестивия. В Римляни 4 глава 4 и 5 стих четем: а на този, който върши дела, наградата му се счита като благодеяние. Наградата му не се счита като благодеяние, но като дълг. А на този, който не върши дела, а вярва в онзи, който оправдава нечестивия, неговата вяра му се вменява за правда. Слава на Бога! И никога не трябва да забравяме, че ние сме спасени не чрез дела, но чрез Божията благодат. И затова винаги ще хвалим Бога. Затова винаги ще му се покланим и ще го издигаме. Алелуя! Бог спасява обаче онези, които имат истинска вяра. И да имаш истинска вяра, означава твоята вяра да има дела. Да не е само на думи, но на практика. Чувайки, че в града имало еврейски шпиони, Ерихонският цар незабавно организира контраразузнаване. Значи евреите бяха изпратили разузнавачи, шпиони, които да шпионират Ерихон. И веднага обаче Ерихонският цар организира контраразузнаване. И веднага научи и разбра, че работата ще е някъде около Раав. И се казва, той разучи, че са влезли мъже, къде са отишли, и се казва: но известиха на Ерихонския цар, казвайки: ето нощта дойдоха тук мъже от израелтяните да се гледат земята. И тъй Ерихонския цар прати до Раав да кажат: изведи мъжете, които дойдоха при тебе, които влязоха в къщата ти, защото са дошли да се гледат цялата земя. Но жената Раав взе 2 мъже да ги скри и рече: наистина мъжете дойдоха при мене, но не знаех откъде бяха, и когато щяха да се затворят в портите и да мръквани мъжете, излязоха, не знае къде отидоха мъжете. Чичите скоро след тях и ще ги стигнете. Явно тази жена умееше да лъже. Защото ги излъга тия, които бяха дошли. Вижте, тя не желаеше дома и да бъде претърсен, затова създаде впечатлението, че ако побърсат, хората на Ерихонския цар ще настигнат шпионите. Само че тя ги изпрати по една грешна следа. Изпрати ги да гонят Михаля, както се казва, нали така? Но тя ги беше качила на къщния покрив и бе ги скрила в ленените гръсти или в ленените снопове, които беше наредила на къщния покрив. А изпратените мъже ги гониха по пътя, който отива за Йордан. Гониха ги до бродовете, щом тръгнаха уния, които ги подгониха, затвориха портата. Така че шпионите бяха затворени вътре в Ерихон. Един открит покрив би бил най-неподходящото място за скривалище, тъй като дори от разстояние би се виждало какво става на покрива. Но къщата на Раав беше по-различна.
Защото тя беше на градската стена. Тя беше построена на тази широка стена, която е била широка от 4,50. И явно покрива на тази къща е бил по-висок от покривите на другите къщи, така че никой любопитно око не е можело да види какво става там, горе на верандата. Ленът е растение от рода на тръстиките, достигащо до 1 метър височина с бледосини цветове. Той се употребява за направата на плат и също на въжета. Може би това въже беше изпекано от лен. И когато озрее, цялото ленено растение се изтръгва и се поставя във вода, за да се отдели ликото, което е дървесинно нишковидно вещество под кората на младото растение. Така че ликото се отделя от стъблото, кората се отделя, и след това ликото се е поставило на къщния покрив, за да се изсуши. И след това се е придяло на ленено сукно. Така че всъщност това са били такива ленени, нещо като коноп. Нещо такова. Коноп, точно така. Лена е коноп. Така. Значи... Добре. И добре, какво представляват тези ленени снопове след? Клечки. Като клечки. Да. Щупени ленени клечки. Просто това е влакното се... Да. Така че влакното е било извадено, може би и е сложно да се суши. Само едно искам да запитам. Да. Когато ги тръчили вечер ли било ли денем? Денем е било. Денем е било и вечерта обаче тя отива при тях да се говорят преди да заспат. Така че през деня те ги търсят. Но те не ги намират, те не влизат въобще горе да ги видят къде са. Защото тя ги изпраща от вратата въобще да не влязат вътре да ги търсят. Много добре ги е излагал. Те са познали си, не знам. Заради приемането на еврейските шпиони и оказването на нужното им съдействие с риск за живота си, Раав е цитирана от автора на посланието към евреите като една от героините на вярата. Казва се в Евреи 11 глава 31 стих в Новия Завет. С вяра Раав, блудницата, и тук не се спестява каква е била, не погина заедно с непокорните. Слава на Бога! Като прие съгледателите с мир. С вяра. Тя имаше вяра в сърцето. Ние след малко ще видим нейната вяра в завета, който тя сключва с тези шпиони. Но също и защото се казва, че от устата на двама свидетели ще се потвърди всяко слово, всяка истина. Апостол Яков също препоръчва Раав като пример за жива вяра. За вяра, която се вижда в делата. Той казва в Яков 2 глава 24-25 стих. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Раав не оправдали се чрез дела, като прие пратениците и ги изпрати бърже по друг път. Амин. И сега тук не може да не се спрем на въпроса за лъжата. Излъга ли Раав пратениците на Ерихонския цар? Излъга ли ги? Излъга ги. И не излиза ли тогава, че Раав се оправдава чрез лъжа? Да, разбира се. Тя се оправдава чрез вяра, но истината е, че тя излъга. И това е един въпрос, на който ние трябва да потърсим отговор. И за да разберем нещата, преди да съдим, винаги в съда какво правят? Вземат предвид обстоятелствата. Така че трябва да вземем предвид обстоятелствата. Кога излъга Раав? Това се случи по време на война. Нали имаше война? Война между Израел и народа. А измамата е особено важна стратегия във военно време. Всяка държава има шпиони, които служат на държавата. Има държавна сигурност. Разузнаването и шпионажа
биха били невъзможни без измама. И всъщност, когато Раав скри шпионите, погледнато така от държавна гледна точка, тя премина на страната на Израел и застана срещу собствения си народ, защото тя не се подчини на царя и тя излъга неговите пратеници. В своята същност, това, което тя направи, би могло да се нарече от гледна точка на ерихонците държавна измяна. Нали? Но това беше обаче от гледна точка на Израел една добра държавна измяна, защото беше измяна на Божиите врагове и преминаване на страната на Бога, на страната на Божия народ. Слава на Бога! Има още един подобен случай в Библията и това са еврейските баби, които не изпълняваха заръката на фараона да убиват мъжките бебета и те лъжаха го и него, че докато те вече са били се родили. Това, разбира се, не беше истина. Те помагаха да се родят. Но Бог ги благослови за тази тяхна лъжа. Казва се в Изход 1 глава: при това египетският цар заръча на еврейските баби, от които едната се наименуваше Шифра, а другата Фуа, като им каза: когато бабувате на еврейките и видите, че раждат, ако родят син, убивайте го, но ако родят дъщеря, тогава нека живее. Това бяха акушерки. Но бабите се бояха от Бога, те не правиха каквото им заръча египетския цар и оставяха живи мъжките деца. Тогава египетският цар повика бабите и им рече: защо правите това да оставите живи мъжките деца? И бабите казаха на фараона: понеже еврейките не са като египтянките, защото са пъргави и раждат преди да дойдат бабите при тях. И фараон нямаше какво да каже. И за това Бог правеше добро на бабите. И людите се размножаваха и засилваха твърде много. И понеже бабите се бояха от Бога, Той им направи домове. Амин. Вижте, бабите бяха благословени, понеже излъгаха фараон. Значи ли това, че не е проблем да лъжем? Естествено, че да лъжем е проблем. Защото Божието Слово каза: не лъжете. А означава ли това, че Божието Слово каза, че не лъжете, че никога не трябва да лъжем? И това също не означава, защото при някои обстоятелства не може да лъжем. Ако сравним този случай на Раав и този на бабите, може да се извлечем извода кога и при какви обстоятелства лъжата е позволена. Първо, и в двата случая, и при бабите, и при Раав, ситуацията беше въпрос на живот или смърт. Тоест, ако бабите бяха казали истината, те щяха да бъдат убити и децата щяха да бъдат убити. Ако Раав беше казал истината, шпионите щяха да бъдат убити. Тоест, ще става въпрос на живот и смърт. Разбирате ли? Така че трябва да следим въпрос дали ситуацията на живот и смърт. Второ, и в двата случая, тези, които лъжеха, го правят не да защитят собствения си живот, а да защитят живот на други хора. Те го правят пожертвователно. Не за себе си излъгаха, но излъгаха да спасят други. Раав излъга не да спаси собствения си живот, даже ако беше казал истината, нейният живот нямаше да бъде в опасност, но ние щяха да бъдат убити. И трето, чрез изказването на тези лъжи и бабите Раав поставяха себе си в по-голяма опасност, ако бяха казали истината. С други думи, изричането на тези лъжи не ги облагодетелстваше лично по никакъв начин. Напротив, чрез това лъгане те застрашаваха собствения си живот, собствените си интереси. Когато ние лъжем, и когато това е грях, обикновено ние лъжем, за да може по някакъв начин да защитим себе си или да защитим собствените си интереси. Тогава това е грях. Но в този случай, за който ако се изпълнени тези условия, ако става въпрос за ситуация на живот и смърт, ако чрез нашата лъжа ние бихме защитили живот на друг, ако чрез нашата лъжа ние рискуваме собствения си живот, то тогава в такъв случай такава лъжа е оправдана. Но всяка друга лъжа, при всяка друга обстоятелства е грях. Специално за Раав може да кажем, че според древния вавилонски закон на Хамураби, ако някой престъпник или закононарушител дойде в къщата на проститутка или ханджийка и тя не го предаде на власт, и тя трябва да бъде осъдена на смърт. Така че тя
ако с факта, че не ги предава, тя поставя себе си в смъртна опасност. И ако ерихонският цар беше научил, той щеше да убие. Така че, излъгвайки ерихонският цар, Раав рискува живота си. Ако може да заключим нещо от това, е, че запазването на нечия живот, ако запазването на нечия живот изисква лъжа и ние сме готови да рискуваме собствения си живот, да защитим живота на другия, в такъв случай само лъжата е оправдана. И може би един съвременен пример на това са онези, които са лъгали, за да скрият евреите. Когато нацистите са ги търсили, за да ги спратят в концентрационни лагери и да ги убият през Втората световна война, но имало немци, които са ги криели. Може би сте чели за списъка на Шиндлер и за разни други такива хора, които са плащали, за да може да изкупват живота на евреите, като се лъгали нацистите. Тогава една такава лъжа е била добра. Но всякакъв друг вид лъжа е грях. Защото онези, които са правили това, те са рискували живота си заради другите. Така че, ако последната лъжа, която се изрекал, не е била пред такива обстоятелства или поради някои от тези причини, то ти си съгрешил и тази лъжа е била грях, за който трябва да се покаеш. А преди да си легнат, тя се качи при тях на къщния покрив и рече на мъжете. По-голямата част от историята всъщност се върти около разговора между Раав и еврейските шпиони, който става през нощта. Както брат Стойко пита, кога става това нещо? През деня става, но вечерта, преди да си легна, тя се качва при тях. Преди да заспят, тя се качва на къщния покрив. И те разговарят, и този разговор е от особен интерес за автора на тази глава. И представете ли си тази картина? Мъжете, може би, продължават да са в легнало положение, скрити под тези снопите, лените снопи. И те са в легнало положение, а пък Раав е изправена и тя като че ли се говори сама на покрива на къщата си. И може би тя дори шепнеше, защото за да не се разбере, че говори с някого. И забележително обаче колко много Раав знаеше за историята на Божия народ и не само за историята, но и за Божиите планове, за бъдещето на Израел. И също тя говори по такъв начин, като че ли завладяването на обещаната земя е вече факт. Тя говори в минало време. И това показва виждане в перспектива или с други думи вяра. Вижте, тя казва, зная, тя говори като пророчица, зная, че Господ ви даде тая земя. И страх от вас ни нападна. И всички жители на тази земя се стопиха пред вас. Понеже чухме как Господ пресуши водата на Червеното море пред вас, когато излязохте из Египет. И какво направите на двамата морейски царе, които бяха оттатък на изток от Йордан, на Сион и на Ог, които изтребихте. И като чухме, сърцата ни се стопиха и в никого не остана вече душа поради вас. Защото Господ, вашия Бог, Той е Бог на небето горе и на земята долу. Думите Господ, вашия Бог, е Бог на небето горе и на земята долу са забележителни, изречени, когато те са изречени от устата на една езичница. И те са доказателство за нейното обращение в вярата в Израилевия Бог. И вижте, всички в Ерихон бяха чули същите неща. Те бяха чули за Израилевия Бог и за неговите дела. Но независимо от това, те не се покаяха за делата си. Само Раав прие Израилевите съгледвачи и техния Бог. Само тя изповяда, че Бог е единствен истински Бог и върховен и всемогъщ владетел на цялата земя. И днес има хора на земята и на небето. И днес има хора, които не отричат също, че има някаква сила. И днес всички са чули за Бога. Но една такава пасивна вяра не е достатъчна. Както се казва в Яков 2 глава 19 стих, и безовете вярват и треперят. И демоните знаят, че Бог съществува. Те живеят в духовния свят, те много добре го знаят, но те не се покоряват на Бога. Така че въпросът е не само да знаем на благовестието, въпросът е да се покорим на благовестието. Въпросът е да го изпълняваме в живота си. Въпросът е да го живеем. Вярата на Раав беше жива вяра. Тя беше спасителна вяра, защото беше вяра подплатена
с дела. И нека Бог да ни помогне нашата вяра да бъде така. И това, което е забележително също, че Рав не искаше да се спаси сама. Слава на Бога, и в това тя е един особен пример за нас. Защото тя не се застъпи само за себе си, но тя се застъпи за целия си дом. И в това тя е пример за нас да се молим за семействата си, за роднините си и те да бъдат спасени. Защото това е Божията воля. Да не погине никой, но всички да дойдат на покаяние. Амин. Защото Христовата кръв се проля не само за нас, но тя е достатъчна и за целите ни семейства. Както се казва в Деяния 11 глава 14 стих, ще се спасиш ти и целият ти дом. Алелуя! И тя каза на тези шпиони вечерта, когато беше там, тя каза, изяви своята вяра и тя каза това, което те искаха да чуят, че хората са оплашени и наистина е време израелтяните да атакуват, защото морала на войската на Ерихон е много, много нисък и те просто страхувайки се, те не могат да се бият, не могат да устоят. Но след това тя започна да се застъпва за семейство си. И тя каза, сега моля, закълнете ми се в Господа. Тя поиска един завет, който да бъде застъпен с клетва. Тя каза, закълнете ми се в Господа, че както аз показах милост към вас, така ще покажете и вие милост към бащиния ми дом. И не само клетва, но и знак поиска тя. И каза, и дайте ми знак за уверение, че ще запазите живота на баща ми, на майка ми, на братята ми, на сестрите ми и всичко, що имат, и че ще избавите живота ни от смърт. Амин. Тук Рав сключва договор с съгледвачите. И това е договор, който е застъпен с клетва и за който тя иска знак за уверение. Знак за уверение, който малко по-късно ще видим, че става всъщност червеното въже. И в това споразумение Рав изисква една съответствена грижа, една реципрочна грижа. Както тя се е погрижила за еврейските шпиони, като не ги е предала на царските офицери, така и те в замяна да осигурят сигурност на нея, на семейството и когато дойде армията на Израел. И мъжете й рекоха, те се съгласиха и те се заклеха. Те казаха, вместо вас ние сме готови да умрем, ако само не издадете тая наша работа. И когато Господ ни предаде земята, ще ти покаже милост и вярност. Амин. И вижте тук, това ще казаха, ако само ни издадете, тук вече те говориха в множествено число, защото те разбраха, че ако става въпрос да се спаси не само тя, ами и баща и майка и брат и сестрите, вече стават повече хора, които знаят тайната. И трябва всички те да запазят тайната. Така че членовете на семейството на Раав трябваше да демонстрират вярата си, като и те дойдат в дома на Раав по време на битката и като запазят тайната за шпионите и тяхната уговорка с Раав. Така те биха показали, че вярата на Раав е и тяхна вяра. И същото се отнася за нашите роднини. Те няма да бъдат спасени само защото са ни роднини, но те трябва да покажат вярата си, като и те приемат същото спасително учение, и те направят същата спасителна изповед, която ние сме направили, и те да кажат да са съгласни с нас. Затова нека да се молим Бог да им даде това съгласие. Защото роднините на Рав те изразиха тази тяхна вяра, че те имат същата вяра като Рав, като те трябва да запазят тайната и, както се казва, да ни издадат работа. Тогава тя спусна шпионите с въже през прозореца. Защото къщата беше на градската стена и на стената живееше. И рече им, идете в гората, да не ви срещнат гонителите и крийте се там 3 дена, докато се върнат гонителите и после си идете по пътя. Рав изпрати еврейските шпиони точно в обратната посока, по друг път. Обратната посока на тази, която изпрати преследвачите им, защото преследвачите отидаха на изток към Йордан, а тя ги изпрати на запад към гората. И мъжете й рекоха обаче, вижте, продължава диалога. Те вече са долу, може би и тя още е горе. И те казват, ето как ще бъдем свободни от тая клетва, с която ти ни направи да се закълнем. Ето когато влезем в земята,
да вържеш това въже от червена прежда. Вижте, те още бяха на изток от Йордан, още не бяха прескакали Йордан. Но те казаха, да вържеш това въже от червена прежда на прозореца, през който ти ни спусна. И баща си, и майка си, и братя си, целия си бащин дом, да събереш при себе си в къщи. И всеки, който би излязал из вратата на къщата ти, кръвта му ще бъде на главата му. А ние ще бъдем невинни. Но на всеки, който остане с тебе в къщи, неговата кръв ще бъде на нашата глава, т.е. ние ще бъдем отговорни за живота му, ако се издигне ръка против него, ако някой от нас ще го заколи. Обаче, ако издадеш тая наша работа, тогава пак ще бъдем свободни от клетвата, с която ти ни направи да се законим. Вижте, тук става въпрос, че отговорността вече се прехвърля върху Раав и върху нейното семейство. И това ни говори, че ако те нарушат спогодбата, тогава те си понасят последствия и няма да се ползват от нея. Също се отнася и за нас. Ако ние сме се виновни, ако ние напуснем Божия дом. Ние сме се виновни, ако ние напуснем вярата в Исус Христос. Домочалието на вярата. Ние сме се виновни, ако ние напуснем Исус Христос. Тя с радост го приема. Това нещо никъде не е казано. Да. И ние трябва да бъдем радостни към Господа. Точно така, но е важно също да останем радостни до края на живота си. Да. Защото ако ние нарушим завета с Бога, тогава ние се самоосъждаме, сами себе се осъждаме на вечна погибел и тогава вината си е наша, а не на Бога. По този повод авторът на посланието към евреите пише: защото ако се грешаваме самоволно, след като сме познали истината, не остава вече жертва за грехове, но едно страшно очакване на съд, едно огнено негодование, което ще изпълни противниците. Онези, които се отричат от Исус Христос. Някой, който е пристъпил Моисеевия закон, умира безпощадно, при думата на 2 или 3 свидетели. Тогава колко по-тежко наказание, мисли, ще заслужи оня, който е потъпкал Божия син. Ето кой е противник, оня, който се отрича от Исус Христос и е счел за просто нещо проляната при завета кръв, с която е осветен. И е оскърбил духа на благодатта. Защото познаваме този, който е рекал: на мене принадлежи възмездието и аз ще сторя въздеяние. И пак, Господ ще съди людите си. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Нека Бог да ни пази. И вижте, накрая се каза, и тя каза: да бъде според както сте казали, и изпрати като се отидоха, да вързат червеното въже на прозореца. Алелуя! Червеното въже е символ на кръвта на Исус. Въжето по принцип е символ на връзка, символ на любов. В 8.11 глава 4 стих пророкът говори за човешки въжета, за връзки на любов. Червената прежда в Библията пък е символ на кръвта на Исус. Всички вярващи са защитени и обезопасени чрез кръвта на Исус от изливането на Божия гняв. Така че нашия завет с Бога е основан на Неговата любов. И нашия завет с Бога е подпечатан с Христовата кръв. Слава на Бога! Когато ерихонците виждаха червеното въже, те не разбираха неговото значение. Нейните съграждани, ерихонците. Може би те виждаха там едно червено въже. Не знаят за какво е. Те си мислеха, може би, че е знак за нещо друго. Ние не знаем. Но те не разбираха какво е значението на червеното въже. Вижте, днеска също хората от този свят всеки ден виждат кръста. Виждат кръста. Кръстата носят кръст на църквата, но те не разбират за какво е знак този кръст. Не може да схванат значението на кръста. Ако само можеха да схванат значението на този кръст, хората биха ни изгонили от тук, щях да седат в нашето място, нямаше да има за нас място да дойдем. Така ли е? Ако всички хора, и особено тия по-важните, знаеха за кръста и за спасението, щяха ли да ни оставят място тук да се събираме ние? Те не обръщат внимание, те го смятат с традиция. Те не го разбират. Те го виждат, но не го разбират. Мисълта ми е, че пак, разбира се, ние щяхме да се събираме, но те щяха да имат такова голямо желание да дойдат, че нямаше да има празни места, щяха да купят още столови, щяха да посредят по-големи сгради. Кръвта на Исус Христос има очистителна сила, която измива всеки грях. Слава на Бога!
В Първо Яново се казва, но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Аз се спомням за този пример, когато се казва, че Сатана изкушавал Мартин Лутер и му казва, ти си грешник, ето ти направи този грях. И тогава един ден Мартин Лутер седнал и започнал да пише всичките грехове, за които Сатана му казва, че е направил. Му напомнял в миналото какви грехове е направил. И пишел, вече като изчерпал всички грехове, които бил направил, отдолу сложил на черта и написал: кръвта на Сина му Исус Христос ме очиства от всеки грях. Слава на Бога! Така че Сатана не може да ни изкушава, Сатана не може да ни лъже, Сатана не може да ни прави да се чувстваме виновни. Защото кръвта на Исус Христос очиства съвестта ни от мъртви дела, за да служим на живия Бог. Алелуя! И дори ако се грешим, Бог е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда, когато ние изповядаме греховете си. Слава на Бога! И като се тръгнаха оттам, те останаха 3 дена, докато се върнат гонителите, а гонителите ги търсиха по целия път, но не ги намериха. Тогава двамата мъже се върнаха и като слязаха в гората, преминаха, дойдоха при Исус Навия син и казаха му всичко, що се бе случило, и рекоха на Исус: наистина Господ предаде в ръцете ни цялата земя, а при това всичките местни жители се стопиха пред нас. Слава на Бога, те донесоха добри вести. И по-късно виждаме, че тези двама шпиони Израел изпълниха обещанието си към Раав. В Исус Навиев четем 6 глава 17 стих и 20, 23, 25 четем за специалната заповед, която Исус Навиев даде. И какво се случи при падането на Ерихонската стена. Казва се, Исус Навиев заповяда: и градът и всичко, що е в него, да бъдат обречени на Господа, само Раав, блудницата Раав, да остане жива. Тя и всички, които са в къщата й, защото скри пратениците, които проводихме. И те людите извикаха, и свещениците свириха с тръбите, и като чуха людите тръбния глас, и като издаваха людите гръмливия вик, стената падна на мястото си, и людите влязаха в града, всеки право напред и презеха градът. И облепха на изтребление с острото на ножа всичките в града, мъже и жени, млади и стари, говеда, овци, осли. Тогава Исус каза на двамата мъже, които бяха се гледали земята: влезте в къща на блудницата. Явно тя беше останала само там здрава. И те им казаха: влезте в къщата на блудницата, изведете оттам жената и всичко, каквото има, според както и се заклехте. И тъй като влязоха младежите шпионите, изведоха Раав, баща и майка и братята й, всичко, що имаше, изведоха и всичките роднини и туриха ги вън от Израилевия стан. Слава на Бога! Те ги оставиха вън от стана, защото те все още бяха нечисти, но те се очистиха и те приеха вярата в Бога и те станаха част от Божието родословие. И се казва 25 стих: а блудницата Раав и бащиното й семейство и всичко, що имаше, Исус остави живи, и тя живее сред Израиля до днес, защото скри пратениците, които Исус проводи да се гледат Ерихон. Слава на Бога! Защо отделяме толкова време да говорим за Раав? Отговорът е в останалата част от историята. История, която включва имена като тези на цар Давид, Исус Христос, защото Рут всъщност Раав стана част от родословието на Месията. И както и Рут, разбира се. Защото но Раав стана част от родословието на Месията. Част от родословието на нашия Спасител. Привилегия, на която всяка еврейска жена би завидяла. А тя, която беше езичничка, стана част от родословието на Месията. Прабаба на Исус Христос. Защото след падането на Ерихон животът и се промени. Тя никога повече не се върна към предишното си занимание. Тя престана да бъде блудница, изостави порочния си живот веднъж за винаги, омъжи се за Салмон, роди му дете и стана една почитана домакина. Виждайки мъдростта и съчувствителността на нейния син Бооз, който се ожени за Рут и стана дядо на Давид, ние можем да оценим колко добре беше се справил Раав като майка и като съпруга и като една почтена жена в Божия народ. Така че животът ти се промени. Тя беше изкупена и нейният живот става друг. И Бог я благослови и чрез нея дойде Исус Христос, нашия Спасител. Затова нека Бог да ни насърчи. Нека да бъдем насърчени, че Бог
обича всички, че ние се спасяваме по благодат и Бог може да ни изкупи, да промени живота ни. И независимо какви сме били, да ни направи светии, съграждани на светиите и членове на Божието семейство. И Бог да ни даде да живеем според вярата си и да имаме дела на вяра, нещо, което научаваме от Раав. Така че да не погинем заедно с непокорните. Да не погинем заедно с хората в този свят, но да бъдем покорни на Божието благовестие. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово, благодарим Ти за насърчението, благодарим Ти за тази история и ние Ти молим наистина, нека силата на завета да бъде жива в нас. Нека връзката ни с Тебе да бъде жива. Нека, Господи, да осъзнаваме, че сме спасени по благодат и да не презираме другите. Боже, благослови ни. Боже, укрепи ни. Боже, приближи ни при себе си. Боже, спаси роднините ни. Ние се застъпваме за тях, както Раав се застъпи за нейните. Нека и Ти, Господи, да бъдат в Твоя дом и така да бъдат защитени, Господи, от гнева, който ще се излее върху непокорните. Пази ни, Боже. Покланяме Ти. Нека това Слово да влезе в сърцата ни, да ни насърчи. Ние се радваме за Твоята благодат, радваме се за Твоята милост, радваме се за Твоята любов, радваме се за Твоята сила, радваме се за Твоя промисъл, радваме се за това, че Ти си наистина чудесен към нас в Исус Христос. Благодарим Ти, Ти се покланяме, Боже. Алелуя. Амин.